Здравейте, приятели! Сега ще отварям подаръците ми от Младен. We sing, we dance, we laugh, we are happy every day. Have fun with us, let's say happy, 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 happy. Ето как изглежда. Happy, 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 happy. It is my happy day. I want to sing it all the day. My best friends are always with me. We sing, we dance, we laugh, we are happy every day. Have fun with us, let's say happy, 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 happy. Сега преминаваме към следващия подарък. Имаме ето такъв Juicy Bomb. Вижте. И късаме го. Сега ще пробвам как мирише. Мирише много хубаво и между другото е много як. Така. И последно имаме и спирала. Така. Извинете, просто много трудно ги отварям. Ох! Така, хора, няма да се занимаваме. Махаме това пакетче и е ред за другото пакетче с всички Дисни разни такива от анимационните филмчета. Така, изваждаме. И вижте. Ето такава много яка модерна чанта, които сега са много модерни да се носят. Ето вижте. Там. Така, добре, сега преминаваме към последното пакетче. Така, чакайте, че тук се е залепило. Сега преминаваме към ето тази турба, най-тежката, защото вътре е най-голямото нещо. Погледнете! Цял конструктор. Чакайте да ви го покажа. На Дисни принцесите. Да. Тада. Ето разцветката на трудичката. Изваждаме ето такава книга. Тя ще ми бъде интересна, понеже аз съм трети клас. Ето.
И много благодаря ви, приятели, че гледате това It's my видео. happy day, I want to sing it all the day. My best friends are always with me. We sing